Добре, пирсвам ги отзад обаче, назад са пирсвам. Добре, един умря. Един им хилър умря при това. Не се спава, само умря. Ти разби там. Пускам си хелия на аз, не ми се шутам. Мирел, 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 мирел. Амори, амори, имаш, имаш, мисля хилър, амори. Как ме спомнят? Митко хилва се, бягаш му от хилва. Ела, ела към мене. Амори, амори, много назад. Амори, убите амори. Амори, много отзад. Пълън. Амори, хилвам ли? В дървото, в дървото, в дървото. Пирсно са амори. Нямам пърти, нямам пърти. Добре, умря. Още един умря от тяхните. Хилъра им, нямат повече хилъра им мисля. Бийте ги тогава, момчета, аз нямам много мана, ама спокойно. Ще се оправим. Няма страшно, бийте се отпред. Още един хилър има Мирел. Мирел 0-4, той няма мана. Той няма мана, ама. 6 секунди, 6 секунди. Имам, ама не мога стигна до там още. Аз съм далече. 8 секунди. Мирел, хилвам ви. Пирсно, пирсно се, пирсно се. Мачи си, умря. Затаквайте. Нямам резист, още ми да е. Живи с тебе, спокойно е. Умря, умря, умря. Умря, умря. Батълманта им бяга, нямате батълманта. Да бяга, да бяга, убивайте тях. Убивай другите, бе. Това трябва да имаш 20 минути да влизат. Удар! Хайде. Вите, хилвам те, брат. Давайте напреде. Аз почвам да лутвам назад, защото батълманта ще се върне да лутва. Да ще слезна, ако се върне да лутва. А, слезна, слезна! А, той някакъв друг. Ударя го. Е, давай. Тук има на мен един смаракаси. Аз гоня един, като сте готови, трябва да дойдете при мен. Аз обиквам с това. На маракасите е на малко. Гони го той, аз съм на маунт, сега ще го догона. Аре, че той от калутва, бе. Дави го, бие го то. Букулка мръсен долен. Убий го той, паляче. Айде да си лутва сам, ще го... Ти се резист. Ама това го люби. Да. Добре, маракас е мъртъв. Къде си мъртъв, да казваме? Маракас е мъртъв. Дай, гонете го това до дупка. Ивайл да се бъде от това. Взехме ли маунта? Не се боя. То от другата на... Не, гоним да сега нашата зона. Етка на пинга. Събирайте какво ти има тук. Те пак се събира, да знаете. Отиваме в статика са, така ли да разбирам? Да, да, да. Аз имам... Една тя е експедитивност да вземем чарджове. Който минава да взима чука, чукове. През хайдаут. Ей, може ли? Така ви има 30 минути. Тук гоните ли нещо? 25. А, да, тук на пинг горе ме. Може да го взема и това хайдаут. Тоест батъл маунта ли? Да, добре. Връща се, връща се, връща се. Никто му остана на бутко. Добре бе, уизито не... Я му пишете на уизито, а то беше да... Аз ще взема, изчакайте ми, че ми трябват 3 секунди. Вие имате ли двамата? Аз нямам. Той има ли хайдаут? Не, аз имам тогава от другата страна. Има. Мисля, че има хайдаут. Към вас. Айде към статика сега пак. Аз нямам в бекчен, но останах 3 минути. Е, с... Дай ли за... Не, знаете ли, 2 чарджа да вземе, аз... Филетни лути са бекли. Има да ботал някаква 2 портала... Дивко, ти имаш и в тебе лут? Не. Ма трябва да се взема една храна. Аз имам лут от тук да го оставя. И аз отивам да го сташим. Взимам чарджа от тук. И аз имам 20...